Здравейте, пичове! Както виждате, днес играем OCM и се завръщаме с играта. Така малко се позабавихме. В момента обаче не виждате част от моя геймплей, понеже реших да ви покажа това с мачовете. Не знайно защо на мен се включва когато си поиска и затова просто съм записал едно от друг телефон, където ми се включва, но понеже не е бой и затова правя този запис. Да, може да видите, когато имате матч за деня, който си от лигата, трябва да ви се включи ето така, естествено, ако не го скипнете. И може да следите абсолютно целият матч, плюс коментатор, който ви може да си го слушате, но за момента слушате моя глас. След което ще го пусна с музика така до края. Виждате, то си е студио, после коментира, тава баба започва второто по време. И така, готино е, но не знам защо на мен не ми тръгва всеки път и затова се налага сега да ви покажа този запис. Та, сега като изгледате, то е кратък, още няколко секунди остава, след което ще започнем с геймплея. С нов акаунт, понеже на стария си забравих паролата. Отбора ми е Crystal Palace в момента, отбор във Висшата лига. Не ми дара си направо отбор от България, затова трябваше да си избера от друга държава. Така. Както виждате, матч дей 6. Махи се от тука, махи се от тука. Тъй. Окей. Така, сега какво да изберем? Нека бъдат млади. Позиция напред. Quality, нека бъде такова. И офензив, така. Той обаче ми пречи. Опа, ето така взех нещо. Взем и тука пак нещо. Пак нещо взимам. 56 000. Sounds great. Окей, алаваме. И топич ще се върне след толкова време. Ами, дайте да го цъкнем направо. Да видим какво ще намери той. Така. Имаме за 12 милиона. Тъй. Ами, много пари, пичове, аз имам 12 милиона. Ама, ще ми свършат парите. Яме, тук има някакъв expansion пак. Това е за това. Специалист needed. Пеналти, сфри кикс, не тея пичове не ни трябва, така, incoming offer. Тук нямаме нищо. Line up. Тук ми липсва един играч. Добре, нека го сложим. Той е червен картон за два мача. Ами, брат, заставай ти бе, няма кой друг да бъде. Тук няма ли някой по-добър? Опа, тук им размених малко позициите. Така. Аз не знам сега в момента кои са вътре на терена, тъй че. Аха, тия с фланелките. Окей, дайте да вдигнем малко рейтинга, защото гледам с много малко атака са ни халфовете. Ах, той па е с червен картон и аз го цъкам. Явам централните нападатели. Бентеке. Ами, добре, ти ще си останеш. Реми също ще си остане. Чудесни нападатели имаме. Да имаме сега централните защитници. Охо, как са, кого няма, бе. Слагаме го. Само дето трябва да го разменим него. С. И то тук пише, дето не мога му кажа името посмъртно. Ето така. Тук да видиме. Ти си добре. 73 обаче. Тук не е много добре. Да го заменим. Вратарчето, да видим какво ще го направим. Имаме по-добро вратарче. Оп, бум. Готови сме. Това е нашият състав. Тук може да гледаме фитнес, разни други глупости.
Естествено малко по-подробно мога да гледаме. И кой колко гол, асистенции и такива глупости. Така. Формацията ще оставим... Да, нека бъде така атакинг. Може си да смените ако искате. Suspended player, така, този пич. Дето е на 30 години. Добре, нека го вземем този пич. Да го вземем веднага. Ето така. 8,4 милиона, той е с червен картон обаче. Матч старт син, еди колко си. Добре. Ами, матчът ще бъде симулиран, когато часът удари 0-0. Окей. Така... О, мога да спай на Уатфорд. Ха-ха-ха. Това изглежда интересно. Да го спайнем инстантли. Комплит. О-хо. Ето го съставчето. Ето ги тук другите пичове. О-хо. Така мога да скаутвам разни отборчета. А, не. Го да иди, ама не. Няма да го правя сега. Next game. Играем с Уатфорд. Този това ми даде да го скаут на него. Ами така. Here's you in the cup. Second round. Играем срещу Мидълсбро. Кога обаче си играе, никой не знае. Така. Next бонус еди колко си. Таймерите тука. Я да видим. Трансфер ли, спонсорс, бизнес клуб, тренинг. Ами брат, тикъв си, секрет тренинг. Да потренираме малко. Ето така. Няма да гледат какво тренираме. Това е яко. Стадион френдли. Спайчето това го комплитнахме. Скаутовицата. Скаут плеерс. Не, често казано, тия за сега са ми достатъчни. Трансфер листа. Я да им тука. Тук трябва да има май по-ефтини. Меси за 54 милиона. Окей. Ракитич е за 34. Мале, ние нямаме толкова пари, бе. Ние нямаме толкова пари, просто... Инкам. От спонсор с 0. Добре, дайте да сложим, ние не сложихме ни спонсори. Да, имаме някакви спонсори тука. Специалист, яйме това какво е. А, да. С пеналти, сега съм настроил така, че тука няма какво да пипам повече. Така... Еми, сега какво друго мога да направим? Освен да яваме през рума само какво пише. Пълни глупости, които не ни интересуват. Стендинга не ми харесва. Аз съм на 10-то място. На първо са Челси, Тотнъм, Арсенал, Манчестър Сити, Евертън, Саутхемптън, Съндърланд, Лестър, Ливърпул, Кристал Пауле. Ние сме над Манчестър Юнайтед. Вау. Окей, не сме толкова зле. Бортън Хепи. Защо бе брат? Защо? Добре, айде ще напуснем. Ще напуснем отбора. Обрат на съдбата. Така. Сега. Да се върнем тук. Да изберем някакъв нов отбор. Invites. Имаме ли invites? Не. Suggested. Изберем този път Испания. Нека се праснем в Испания. Някакъв... О, Атлетико Билбао! Мога да отида в Реал Мадрид и Барселона. И аз ще избера естествено Барселона. Подписваме договорчето и... GG, guys! Отидох в Барселона. Мале, не знах, че мога да си сменя отбора толкова лесно. Това го направих съвсем случайно. Вау! Ха-ха! Добре. Вече, пичове, сме в Барселона. Опа, тук няма да напускам този път. Test your players. Ето така. Тук яваме сега какво става. Да изберем нашата единисеторка. Не мога да кажа. Та дума е толкова тъпа, че нямам думи.
Тактиката отново ще ни бъде същата. Меси ще бъде на върха на атаката с... чакайте малко. Не. Няма да ни бъде така. Не... Чайца. 4-1... 4-1, 4-1 ми трябва. Така. Аре бе, няма ли такава схема, бе? А? Защо няма такава схема? What the fuck? Добре, искам... Не, тия надолу няма изобщо да ги гледам. Но... Вау! Окей! Тогава ще разменим Суарес с Меси. Тук ще сложим Неймар. Мидъла ще сложим господин Иниеста. От дясната му страна ще сложим Иван Ракитич. А от лявата му страна ще поставим... Кой да поставим? Айде, ще бъде Баскетс. Принципно трябваше да е друга схемата, но ще оставим така. Дефендерите, естествено, Джерард Пике и Мащерано. Ето така. Алба ще го поставим отляво. И... Тази са къде отидох? Умтити ще го сложим отясно. Голкипъра, той е ясен, Тер Стеген. Няма какво да се чудя. И това е. Нашият състав е готов. Формата им е добра. Да видим сега да се здобием с капитан. Това ще бъде Меси естествено. Пеналдис ще бъде отново той. Фри кикс отново той. Корнери. Корнерите ще бъде Ракитич. Ето така. Готови сме. Някаква тренировка трябва да направим. Ами, атакинг. Добре. Меси и стартинг. Но. Добре. Това обаче е за тренировка на други играчи, така че няма да тренираме, защото няма да стане спонсор waiting, така чу спонсор. PS4 за 170 000, 240, 254 матч дей с 5, 2 матч дея, бум, бум, бум. И тук ще наредим за 5 дена за 100 000 Уницев. Така, готови сме. Тактикс, добре, да изберем нашата тактика сега. Момент сега. Атак онли. Ами, дроп дип, саппорт, нека саппортва, дефендър с атакинг. Да. Стейн позишън, прекрасно. Кънтер атак, уинг, пасинг гейм, нека бъде. Пресинг, нека бъде баланс. Офензив 60%, това е добре. Агресив. Не, нека бъде просто агресив. Аутсайд трап. Окей, нека бъде на ноу. Не, нека играят с хора. Това е кой да си пази игра. Дали да си пазят играчите персонално или да бъде зонално. Естествено, предпочитам да играем персонално. И тук имаме нещо друго. Естествено, да си оголемим терена. Което, тренинг прогрешън, капасити, което ще ни донесе повече кинти. Еми, нека първо го увеличим. Директно го таковам. Това отново да го изпомпам. Дуф. Ето така. Направо ще се опитам да го довърша. Готово. Изгърмях обаче доста пари по това. Тук имаме за Home Advantage. Нека и него го направим. Ето така. И парите ми приключиха. Отидох на кино. Я. Да видим сега. Дали в трансфер листа нещо ще мога да закупя с тия другите парички. Квадрадо. Не, брат, не ми трябва Квадрадо. Момент, само искам да пратя скаут. Скаут, който... Квалити високо. Нека бъде офензив, аураунд, дефензив.
H нямаме. Position Defender. Искам да намерим Defender. Дуф, дуф. Отаменти, Бонучи. 93. Окей, ще вземем Бонучи. Бангра. И то ми свършиха. Нямам повече. Така, яваме сега лайнапа. Мисля, че той ще бъде малко по-добре. Не, всъщност ще бъде като Мащерано и Пике. Но все пак ние ще разполагаме с една доста добра резервна скамейка. Та дайте сега да направим и едно френдли. Така. Nope. Нямаме приятели? Защо нямаме приятели? Вау, окей. Не, това е да поканя. Това е да поканя. Няма ли как да игра по някакъв начин, бе? Отборът ми струва 351 милиона. Вау! Паси богатите сме. Така, pre-season. Няма ли как да игра срещу него? Compare Manager. Така, я да видим сега какво ще стане. Окей. Ще се наложи да направим обаче френдли матчове, понеже не виждам начин да играем някакъв друг матч. Момент са. Реал Мадрид. Окей, ще играем срещу него. Клеймваме, клеймваме, клеймваме. Я да видим сега как сме завършили. Така. Ехе, щом сме били Реал Мадрид 3 на 1, ние сме значи ебати машините, просто няма кой да ни спре. Така, победа на Реал Мадрид с 3 на 0, да имам някой по-така опонент. Добре, нека пробваме Валенсия, какво ще направим. Предполагам и тук ще бъде изи победа, даже с по-добър резултат, не отново 3 на 0. Голмайсторите са Меси, Бъскетс и пак Меси, с асистенция от Пике. Добре. Като цяло имаме доста повече изстрели. Корнери имаме с 2 повече. Притежание на топката 63 на 37. Ей, пичове, мога да кажа, че сме се справили отлично. Така. Сега да направим още една контрола. Ека бъде с... Айде да бъде с Атлетико Билбао. Не, също сме да направим рематч на Атлетико Мадрид, защото са ни били. Китич, Меси, Неймар и Алба. Така. И този път бихме 3 на 1. Окей, прекрасно. Имаме гол от Меси, после пак Меси и Алба с асистенция от Ракичич. Мале, за 2 минути сме вкарали 2 гола. Направо сме ги разсипали. Имаме с 3 повече удара, но както виждате 2 гола повече, така че справили сме се отлично. Тъй, пичове, invite friends, тук мога да invite на някой от вас, тъй че ще се свържа с Facebook-а и мога да поканя абсолютно всички, които искат да играят с мен. Та, тук имаме, чакайте сега, next round, това няма ли как да го скипна, не мога за жалост. Еми да, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви хареса, лайк, който така мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си на следващия клип. Бай-бай!